Здравейте! Ние с моя брат ще ви покажем един наш поздрав, а после аз с моята братовчетка Моника ще ви покажа друг наш поздрав. Сега ние ще ви покажем с моята поздрав с топка. И нека да започнем. Това беше нашия поздрав. Сега аз ще ви покажа поздрав с моята братовчетка Моника. Здравейте! И нека да започваме. Това беше нашия поздрав.